И тук сме очевидно на стената на града, която го опасва. Има доста запазени части от нея. И сега, ако се кача така, тук ще мога да ви покажа една арка или вход, който очевидно е запазен. Ето го. Това е арка, която не мога да кажа дали е вход, защото виждам тук, че е зазидан. Но е много интересно всичко това. По всяка вероятност, ето отсреща, там е амфитеатъра, който на карта изглежда, че е точно там. Исках да го видя него. И ако ми се отдаде възможност, ще го видя. Но ето малко да приближа, тук да покажа тази. Вероятно това е централната входна врата, през която дори сега минават коли. Да, централната арка. Изключително интересно е всичко това. Тук са съоръженията на стената, окопите около нея. И така, това е няколко глътки въздух от древно римско време. Да се пренесем за няколко мига там.